Окей. Ще правя поредица на Minecraft, както казах. Просто на нов урод. Първо да вземем дърво. Така. Да вземем едно дърво някъде. Да вземем, хайде да вземем още едно, това направя. И първата ни работа е, след като вземем дърво, да си намерим чипс или храна, да си намерим храна и чипс, за да можем да вземем козната, оле, това козна. Козната, тук трябва да има река супер. Може би тук ще ни бъде къщата. Да, тук ще ни бъде къщата. Да, спомням на супер шугаркейн. Нарежим си шугаркейн. Ето после, много добре. И то няколко порцията. Това е много добре. Сега ще го бъде, не ми бягай, прашчо. Прашчо. Не ми бягай, прашчо. Ела тук. И хайде де, колко ще трябва да те бия. Добре. Да пожаля. Това е добре. Вземем всички тези порцията, които виждаме тук. Да вземем да ги отбием. По-добре повече пожали. Никой не знае какво ще стане, къде гледате. Мага, къде? Ето го. Мага, хайде де, падай. Умирай, нещастник. Тъпа прасе. Просто да те убия, какво толкова искам. Не искам просто ме съточи. Пържолите, къде паднаха? Добре. Имам пеци, това е на добре и да вземем и това тук. Да вземем. Беше лъкши, да, по-добре това пасе. По-добре това пасе. Хайде ли, прачо, не ми бягай. Прашчо, хайде! Умирай, прасе! Гадно прасе, умирай! Точно така. Добре, да отидем да убием и малко шипс. Вълна. Аз вземем малко вълна от тях. Да вземем тази вълна. Да вземем тази вълна. И след като вземем тази вълна, да ги убия. След като вземем тази вълна, ще направим преработено дърво и ще направим легло. Така. Да вземем и още едно. Или още две. Да вземем... Хайде да вземем... Още едно да вземем, защото има. Трябва да сиц, взел съм го, да. И да вземем и черната вълна. И да отиваме да си преработваме дървото, да си направим крафтинг тейбъл, кирка и това и аз прасе. Тази шип много ми бяга, се бахате на български. Мога да вземем и още едно дърво. О, шит. Да вземем още едно дърво. Ето това ще вземем, да го отсечем и да си направим къщата ни. Така. Ще качвам клипове, може би всеки ден или през ден. Някой път, всеки ден, някой път през ден. И да направим ето там къщата. Да бъдем само това парфе.
Близко не е. Убием какво толкова. Колкото повече, толкова по-добре. Хайде да не ми бягай. Прасе. Хайде да прасио. Не бягай. Просто искам да ти убия. Благодаря. И да отидем да си направим къщата. Директор, жали това е добре. Само да бяхме какъв режим игра, а сега на Peaceful. Трябва да го променим на Easy. Easy. Добре. И да започнем. Първо да направим първото дърво. Тук ще има около... Да. Правим крафтинг тейбъл. И да си направим пръчки. Така. Да си направим и една кирка и една лопата и една брадвичка. Така. Ще правим един чест. Така. И какво още? Да си направим ще видим после какво да справим. Така, да ще малко камък и да си направим къщата тук. Първата нощ. Ще бъде само ето това мъничкото, като виждате. Да, както казах, може би ще качвам през ден клипове, не знам. Но със сигурност на седмица ще има на седмица ще качвам по 2-3 клипа. Може би, както казах, ще качвам повече на Minecraft. Да разширим после едно купче. Така. И другата страна. И може би и тук едно. Така. Между другото, аз се заребих и аз да правя геймплей по ник, т.е. в Minecraft. От Suckerdown, от ако още от Boeing, може би, от много. И така, това тук ще ни бъде къщата. Така, да си вземем workbench-а. Така, взехме да го давам. Това е добре. Да си сложим, къде го сложим, хайде тук ще бъде. Така, да си направим легло. Легло се направи, слагате 3 дървета отдолу, слагате вълната, която сте взели отгоре. И ето, получава се бед, легло. Вземате си леглото и си го поставяте където желаете. Аз бих искал тук да стои. И сега бих направил аз ето и така. Бих си взел честа. Бих направил така. И може би не сме играл доста време. Не така. Да видим дали стане. Не. Значи така, добре. И смятам да си направим камена. Така. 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 Ще едно, две, така. И така. Така. И така. Да си поставя в честа нашите предмети. И да започваме да... Така, забравя да направим нещо много важно. Първо да направим едно от важните неща, врата. Като сложите врата, всякакви изчадия не могат да влизат в къщата. Ето така се прави врата. Да си оставим нещата вътре и да си вземем вратата. Опа, да си вземем вратата. Ето така. Може би. Да, така. И това ще е първата нощ.
Може би тук ще си направим... О, забравих нещо много важно. Това е печката. Да, тя е много важно нещо. Може би ще се видите така, но няма да може да се отваря нашият чест. И това ще сложим ето и тук. Така и става вечер да лягаме да спим. Така. След като сме легнали, надам да чист топло, извинете, ден, сутрин. И вече можем да копаем, да си направим мина. И ще е хубаво, ако се намерим кол. Тук вече нищо не виждам. И така. Да отидем за още малко дърво. Така. Някъде близо има ли? Ами явно няма. И мисля си, че може би ставаше като вземем непреработено дърво и сложим пръчка и така ставаха толчове май. Но не си спомням много добре. Сега ще видим. Ще разберем. Мисля, че ставаше така да... О, време за ядене. Но аз ям когато имам две бутчета. Когато вече нямам две бутчета. Така, мисля си, че ставаше може би така. Първо да си направим пръчки. 8 пръчки, добре. И да си направим... Не. Тогава, добре. Да си направим това дърво. Така. Ще трябва да копаем. Много се моля да има някъде кол. Копайте го, защото тук е по-светло. Нямаме кол. Това е лошо. Няма никакъв кол. Това не е добре. Това кол ли тук е? Не е кол. Трябва ни кол. Но да вземем... глина, може би тук ще има. Не, няма. Трябва ни кол. Но къде има кол? Къде? Почва да ми лагва нещо. Какво пада? Спора. И добре, ето вече имаме две бутчета и да се приберем в къщата ни, която е ето там. И след като слушам този епизод и ще приключвам епизода. И довиждане до следващия път. Довиждане.